Здравейте, приятели на Възраждане, намираме се. Здравейте, приятели на Възраждане, намираме се пред паметника на патриарх Евтимий в град София, кръстовището на булевард Васил Левски и граф Игнатиев. Шествието продължава, шествието за българското семейство. Тук присъстват и огромна част от активисти на Възраждане, включително господин Костадин Костадинов, Цончо Ганев и други народни представители, Славчо Крумов, Георги Хрисимиров и така нататък, както и много от редови членове на Възраждане. Виждате, че освен членове на Възраждане, има огромно шествие, много хора, определено много хиляди хора, бих казал, ако не говорим и за десетки хиляди. Шествието сега ще го проследим от до, за да можете да придобиете визуална представа за това колко всъщност много хора има и как, за разлика от шествието на разврата, както аз го наричам на своя собствена отговорност, на това шествие има едни нормални хора, които вече за моя радост превишават като бройка другите хора, които са в едно друго шествие, което ще се състои по малко по-друго време. Виждате, има православни икони на Свети Йоан, български чудотворец, Исус Христос, същите две си от другата страна на шествието. Хубавото е, че тук никой не се дели на партийни пристрастия. Няма значение кой от коя партия, има от различни политически партии. Най-вече много хора, които дори не са ангажирани политически, но са ангажирани пробългарски. Виждате едно изключително красива гледка. Семейства, деца. Нещо много по-различно от това, което ще видите по-късно през деня на друго мероприятие. Естествено, солидно охранявано от полиция и охранителна фирма. А сега, скъпи приятели на Възраждане, ще ви направя наистина свидетели на огромното множество, като стоя неподвижно и цялото това множество мине пред вас. Православен кръст на челото, иконите и на слова за българското семейство. Това е едно огромно българско знаме, носено от доброволци. За разлика от парада на разврата, където всяко нещо се плаща, всеки един изпълнител се заплаща и някой продава душата си за парички, тук всичко е на доброволни начала. Включително певиците, включително Кобрат Пулев, боксера, включително директорът на радио Зорана, мисля, че беше. И други известни личности. Но и, както виждате, много неизвестни личности. Обикновени, нормални хора. Включително ето такива малки дечица, които носят. А това беше представител на младежката организация на Възраждане.
Виждате и малки дечица носят знамето на България. Какво по-трогателно, какво по-вълнуващо от това нещо. Сами го съпоставете с парада на разврата. И понеже чувам звук на гайди, ще спра да коментирам за малко. Един народен представител от Възраждане. Здравейте, госпожо. Какво ще кажете за днешното шествие? Много добре. Подкрепяме семейството. И представители на други политически партии. Имаше. Шествието, за съжаление, в този формат на вертикално предаване не мога да го пресъздам цялото, защото то се разлива по булеварда и по двата тротуара. Просто е невъзможно да бъде обхванато. Тук някъде в самото шествие и доктор Костадин Костадинов. Но както сами разбирате, в тази огромна група хора няма как да бъде да го видим в първия момент. Но най-важното е, че тези хора наистина са се пробудили. Тези хора наистина придобиват усещането за общност, за което аз лично, а и предполагам партия Възраждане, отдаваме дължимото на организаторите на това шествие. Защото то наистина е извън ограниченията на партии, организации, личности. Знаете, ние, за съжаление, българите сме свикнали да се делим постоянно, както ви е казал нашият апостол Гоце Делчев. Но този път сме заедно. Този път сме единни. Единни пред заплахата от чуждото, което е на път да ни разгради държавата. Ние се опълчваме. И ето с този звук, преди столетия, войводите са тръгвали за българщината. Да се борят, да загиват. Сега и ние тръгваме с този звук.
Да. Добре, здравейте! Радвам се, че се събраха толкова много хора, че има смислени инициативи като тази, които да обединяват обществото ми, които да показват нашите корени, нашата принадлежност към християнската и европейската цивилизация. И нека повече се фокусираме върху нещата, които ни обединяват, нещата, които са ценни за нас, а не върху някакви неща, които ни разделят. Доказвам, че може да бъдем обединени. Ами да, ето това е един хубав повод, който не би трябвало да поражда разделение, а обединение. Какво по-нормално има от това да се говори за семейството, от мъж и жена, за това, че ние имаме християнска принадлежност, за това, че сме българи. Може би на някой, който има различна ценност на система, това му е отживелица и нещо неадекватно за него, но за мен е възможно най-нормалното нещо, което би трябвало ние да се стремим да предадем на тези след нас, крайна сметка, така че това е идеята. Благодаря. Това беше Александър Александров. Както чухте, историк и голям патриот, което е така. Искам само да подчертая, че в момента градусите в София са около 35 плюс градуси. Шествието минава на слънце. От самото му начало пред храм паметникът Александър Невски в София до момента, в който шествието се движи по булевард, вече булевард Патриарх Евтимий, е на слънце. Е тези всичките хора, включително аз лично съм особено впечатлен, че има от всички възрасти, от детска до старческа възраст, никой не се оплаква, никой не мрънка, всеки е ентусиазиран. Това ми напомня на епизода от нашата българска история, славния епизод на Шипченската епопея, когато на голите скали през августовско слънце на 20, те са няколко дни, т.е. повече дори от няколко дни, но основните са 3 дена. В август, средата на август, българите не са подгъвали коляно, не са се навеждали, не са плачели, не са мрънкали, а са били едно. В момента това се получава. Температурата, както казах, е 35 плюс нагоре, неясно колко градуса. Няма оплакващи, няма мрънкащи, няма изоставащи. Българина, когато е обединен и убеден в това, което прави, нищо не може да го спре. Затова и враговете ги е страх. И винаги ги е било страх. И ще ги бъде страх. И има защо. Thank you.
Това е стария български хим. Шуми Марица. Хим, който е съпровождал живота на третата българска държава от създаването ли до 1945-6 година, когато е сменен. На този хим българските войни са викали ура, а чуждите са треперели. Този хим е символ на възраждането на отечеството, когато от пепелта изниква, от провинция на една феодална държава и става шестата по економически темп на развитие българска държава в навечерието на Втората световна война. Велик български хим! А сега, преди да приключим нашето живо включване, отново ще ви направя свидетели на мащаба на това истинско зрелище, което следва. А тук виждате обратната ситуация на нещата в преки и преносен смисъл. На тая пек с едно, това е друга тема. Вижте шествието, скъпи зрители. Дай шапката на дете. Да,
Айде, кажи ми, като говориш на английски, какво означава тази дума? Да ми я обяснява. Кажи ми точно какво означава тази дума. И аз на български не разбирам. Казвам му обясни тази дума, аз не мога. Половината дума е не знам. За сега приключваме. Това е, когато имахме да ви предадем. Шестия на семейството с обществото на доктор Костадин Костадинов и активисти на Възраждане. Активисти на Възраждане. И тук? Няма нищо общо с Възраждане. А политичен протест. Това е политичен. Казвам, че има и активисти на Възраждане. Да, това по-добре не го споменавайте. А това си е моя работа, нали? Ако не е, ще се напротив. Да не станам на кълбета.